Иванов, не съм ви дал думата. Предвид на това, че две парламентарни групи са поискали почивка, кажете ми колко време искате. Почивка ще дам най-напред и след това ще поставим въпроса за разискванията. Колко време? Колко време?
Usher, it's good to see you. Thank you.
Адамс, всичко, което правя, правя го за теб. Ако ние запеем от студиото, песента ще се казва всичко, което правим, правим го за вас. Thank you.
стари работи, бе. Найран ми. Yeah.